В нощта, в която трябва да се роди надежда и живот, баща ми влезе в стаята ни с нож. Това е историята на една малко по-различна и мрачна Коледа. Сянката не падна изведнъж. Тя се просмука бавно, като мръсна вода през тавана. 2 месеца по-рано баща ми, Ивайло, се прибра от работа без обичайната си усмивка. Фабрика Метал и надежда, където беше оставил младостта си, беше затворила. Беше затворила не просто вратите си, а и нашето бъдеще. Ръцете му, огробели от 20 години труд, се отпуснаха върху кухненската маса. Без сила. Почивка, каза той, и се опита да се усмихне. В очите му обаче имаше тъга. Първите седмици бяха трудни. Сядаше на масата и звънеше по телефона, опитвайки се да намери работа. Гласът му беше твърд, но сякаш безнадежден. Здравейте, Ивайло Иванов е, бивш сервизен техник. След всяко обаждане ръцете му минаваха отчаяно по лицето. Погледът се вторачваше през прозореца към малкия ни град. За него всички врати вече бяха затворени. Напрежението вкъщи нарастваше със всеки изминал ден. Баща ми започна да пие. Нещо, което винаги е ненавиждал. Първо бира, после 2. Един ден донесе пластмасова бутилка с мътна ракия от кръчмата до гарата. Миришеше остро и сладникаво. Миришеше на отчаяние. Промяната, тя не дойде изведнъж. Тя се усещаше в дребните жестове. Веднъж баща ми се ядоса на майка ми, защото бобът за вечеря не бил добре сварен. Той хвърли чинията в коша за боклук. А друг път сестра ми Пенка изпусна чаша с вода. Той се приближи и застана зад нея със свити юмруци. Миришеш на спирт и готов да я прибие. Тя замръзна от страх. Аз също. В очите му нямаше жал. Нямаше останало нищо от човека, който беше, когото познавах. После сведе поглед към юмрука си. Погледна го, сякаш беше чужд. Обърна се и излезе. Съжалявам, малката, прошепна някъде от коридора. Коледа идваше. В супермаркета мама взе шоколадова вафла, видя цената и я върна. После взе друга и не я върна. По телхата от дома имаше място. Много място. Една вечер ги чух в кухнята. Взех и последните пари от златния кръст на баба, каза мама, за боб и хляб. А утре? Гласът на баща ми беше сух. Какво ще сложим утре по телхата? Ще се оправим някак, каза мама. Юмрукът му удари масата. Чиния падна и се счупи. Виж ме, аз съм нищо. Не мога дори да сложа подаръци за семейството си по телхата. Гледах го как се разпада. Баща ми, най-силният човек, когото познавах, се разпадаше пред мен. Бъдни вечер дойде. Мама пуства бяла покривка. Бобът какрише. Вкъщи беше студено. Баща ми отново се прибра късно. Очите му бяха мътни. Вървеше несигурно, но сякаш не алкохола му тежеше, а решението, което беше взел. От джоба му се чуваше метално дрънчене. Къде са децата? Играят си, Иво. Той сякаш не я чу. Всички в хола. Сега! Той застана с гръб към нас, пред елхата. Когато се обърна, ножът в ръката му блестеше. Трябва да знаете, каза тихо. Баща ви е боклук. Не може да ви даде нищо. Мама протегна ръка. Моля те. Той изкрещя. Ако не мога да ви дам живота, който заслужавате, мой дълг е да ви го отнема, за да не се мъчите. Замахна с ножа. Мама без да се замисли, се хвърли пред нас в опит да ни спаси. Звукът не беше силен. Беше тъп, влажен удар. Тя падна на колене. По бялата й блуза растеше червено петно. Бавно, но решително. Все по-ярко и по-ярко. По-ярко от всяка коледна играчка. Мамо! Бутнах го с всичката си детска сила. Ножът падна. Той гледаше ръцете си. Кървави. После погледна Пенка. После мама. На пода. Кървяща. Опитваща се да стане, въпреки ужасната рана, за да защити нас. Децата си. В този момент той се срина. Заплака. Зарева като човек.
осъзнал, че е загубил всичко. Приближи се към мама и започна да притиска раната, която сам беше отворил. Опитваше се да спре кръвта. 3 седмици по-късно мама все още е в болницата. Ще оцелее. Ние обаче не. Нашето семейство умря тази бъдни вечер. Не от удара с ножа. Той просто беше повратната точка. От отчаяние, от невъзможността на баща ми да разбере, че за нас не беше важно дали печели добри пари, дали ще имаме подаръци на Коледа и дали ще вечеряме месо вместо боб. За нас беше важно той да е до нас. Аз нося в себе си двама бащи. Един, който ме учеше да карам колело и да играя в футбол. И един, който ни нападна с нож на бъдни вечер.